Стартът на футболния сезон на окръжната А-група беше даден в Кабено, а първият матч бе между местния отбор и този на Царево. Преди срещата състезатели от футболен клуб Камено подариха шампионската си купа, извоювана в предходния сезон, на кмета Желю Вардунски. Да сте живи и здрави, ви, семействата ви, и да сме винаги така един отбор, колектив. Футболът е колективен спорт и предполага колективизъм и уважение към другите. И ние ви уважаваме и благодаря за първото място миналата година. Цяло Камено се гордее с вас. Благодаря. Я първо един медал, защото без вашите усилия нашия труд няма да се възнагради. Тая купа е специален поздрав от целия отбор за вас, да се сложите на видно място в кабинета и да се сещате за успеха, който постигнахме ние. 2022. Посланието на футболистите с този жест е всеки, който влезе в кабинета на кмета, да се гордее с победата на тима. Футбол в Камено винаги е бил на почет. Благодарение на всички кметове, на всички общински ръководства, общински съвет, председатели на общински съвет, всички общински съветници винаги са помагали на Камено и благодарение на тях сме изградили тази прекрасна база. Предполагам, виждате, имаме нова поливна система, имаме нови съблекални, пистата е току-що направена, чисто нова е, всичко е, както се казва, всичко ни е сложено на типсия, от нас се остава да се потрудим и да дадем всичко от себе си. В Камено се грижат и за бъдещето на футбола. В момента има сформирана детска група от 20 на деца на възраст между 6 и 8 години. За тях абсолютно всичко е безплатно. Тренировъчен процес, екип и транспорт. От тях се иска да обичат спорта.